Здравейте, аз съм Звезди Кирмечиев, а вие гледате Music Space TV. Здравейте, аз съм Антония Антонова, тук до мен е Звезди от Аналогин. Здравей! Здравей, Антония! Как е настроението? Перфектно! Ти, освен че си радиоводещ, се изявяваш и в преданието на Денис Ризов. А остава ли ти време да правиш музика? Ами, то това всичко е свързано с музика по някакъв начин, така или иначе. Но ако питаш за това да пише неща и така нататък, да, нощем. Нещо ново с Аналогин предстои ли? Да, имаме 7 парчета, готови. Трябва да стигнем до 10, за да влезем да запишем нов албум. Като ще направим и като бонус и няколко ремейка на едни неща от най-първия албум на групата. И някои други работи, като са кавери такива на български изпълнители. Сигурно ти е писнала ти задава този въпрос и все пак съжаляваш ли, че не остана в щатите? Не, не съжалявам. Тук си тежа на място. Тук съм този, който съм. България има ли истински рок звезди? Като наблюдаваш по-младите, виждаш ли млади надежди? Само ако работят. Желанието е огромно, но то не е достатъчно. Труд. Това е. Нищо друго. И непреклонност и лишение пред каквото идея. Седничката идея да се пробие. Кажи, какво е с теб Цвете за Гошо и какви спомени пазиш както от Георги Минчев, така и от феста? Значи Цвете за Гошо за мен вече е традиция. В България аз съм участвал от всичките 7-8 пъти, може би 6. Да, до сега съм пропускал 2 пъти само фестивала. Що се отнася до Бади Никошо, аз го познавах лично, бяхме много близки. Той беше един от хората, които така първи се отвориха към младите банди в края на 80-те години. В случая тогава визирам групата Ахат, като бяхме малки и по всякакъв начин се стараеше да помогне. И адски съм много се кефеше на това, което правим. Пожелай нещо на своите фенове и на феновете на рок-музиката в България изобщо. Бъдете здрави и се опичайте и да живее рок-н-рола. Нищо останало няма значение.